Скъпи приятели, здравейте! Това е предаването Майстор Тричко по BTV. А това е обекта една седмица по-късно. Може да разгледате и да откриете евентуално 365 разлики, които са се случили в обекта за една седмица. Ето, показвам нагледно. Прокарана е нова инсталация. Стената е измазана с гипс. Гипсова шпакловка, сатен гипс. Нова инсталация, нови конзолни кутии. Ето тук още не е подвързана. Поставен е нов PVC прозорец на Profilink. Пести от дограма 800 лева на година. Ето, това е другата стена. Тя също е измазана с гипс. Сменени са чисто нови инсталационни кабели навсякъде, абсолютно. Розетката, както и кутията отдолу са замазани. Вече няма да съществуват. Ето, разпределителната кутия все още е отворена. На тази стена се вижда все още където са били полагани кабелите. Розетката вече не съществува. Има нови лампи, които светят на майстора. Тук корниза вече го няма. И за една седмица мисля, че това е всичко, което може да видите на обекта. Довиждане и заповядайте след една-две седмици отново с нас.